Сборникът «Българският северозапад в Европа. История и култура» има огромен тематичен обхват като теми и хронология. Негов съставител е професор Александър Костов, който пише доклад на тема «Европейските инженери и архитекти в българския северозапад от освобождението до Втората световна война». В изследването се разглежда дейността на инженери и архитекти, получили образованието си в престижни европейски университети, работили на територията на днешната област Монтана. Основната част от докладите, включени в този сборник, са от научна конференция, проведена през миналата година, чиято основна цел е била през 2018 да бъде събрано културното наследство на нашия край в един сборник. Основната част от докладите, които бяха изнесени на тази научна сесия, сега са включени в този сборник, който вие виждате. Хронологическият обхват на тези доклади е изключително широк. Съвсем логично се започва с Якимовското съкровище и се завършва с нематериалното културно наследство, а именно включването на чипурските килими в листата на ЮНЕСКО за нематериалното културно наследство на човечеството. Много и различни автори са се включили в инициативата за написването на сборника. Един от тях е Ваня Иванова, директор на Регионален исторически музей Монтана, която завършва сборника с доклада си «Регионален исторически музей Монтана и опазването на културното наследство в българския северозапад, факти, тенденции и интерпретации». Цитират се архивни единици, а това означава, че се работи с непубликуван материал. И това, върху което акцентираха голяма част от участниците в научната среща, беше и до някъде обидното отношение към тази част от България като най-изостаналата в целия Европейски съюз. Тоест, всички ние, имайки примера на миналото, би следвало да работим за последващия напредък на Северозапад. Изданието се посвещава на 150 годишнината от основаването на Българската академия на науките.